Не ти трябва това. Онесте да работи на центъра. Зарежи го, не ти Раним трябва. го, гледай, раним го я. Правим го всичко я. Он абсолютно не пипа нищо. Какво правиш? Я кажи, какво правиш? Какво му правиш? Абсолютно не пипа. Градината и аз съм. ги копам и Добре, аз. а он какво прави? Карам го да бега, да полива, да пусти това мотора, да го поливаме. Нещо. Така ли? Чакай ли майката да е бе. А, така. Па! Сабат. Биш го! Бием го на топар. Трупът. Беги на страна да не заеде. С мотиката като хвърлям, не знам. Къде ще го удариш? Къде ударим. Йонците са на гледани зално. Нема кой да ми гледа зално, бе.